За мен това е, ако мериш, защото ние какво правим? Ние имаме някакво време, вкарваме го тук и очакваме някакъв резултат. Това правим. Имаш 6 часа в събота, отиваш в дискотека, чакаш някакъв резултат. Четенето има едно от най-добрите възможни съотношения на време, което съм инвестирал и резултат, който съм получил. Едно от най-добрите. Възвръщаемост на твоето собствено време. И аз няколко неща съм променил в какво чета. Аз се опитвам да чета всичко. Дори неща, които ме интересуват. Защото първо това ти елиминира blind spots. Второ ти помага да върви. Стив Джобс има една уникална дефиниция на innovation, на иновации. Connect the unconnected. Можеш да свържиш точки, които не са свързани. И ако ти четеш за футбол, за секс, за Кама Сутра, за физика, за химия, за история, изведнъж ти виждаш взаимовръзки.